Здравейте! Днес ще се спрем на нещо, което е атавизъм, но може да ви се случи, може би нямате обяснение за това и нека тук поясним за какво става дума. Защо понякога касиерите късат касовите бележки? Това проява на неуважение към клиента ли? Или за да можете след това да не може да върнете стоката? Ако продавача не го направи, може би вие ще искате да си върнете покупката. Защо ви е необходима тази процедура на промяна или на скъсване на вашия платежен документ? Прави ли се с други страни? Понякога хората все още се сблъскват с този вид анулиране на чекове. Много от продавачите няма да могат да го обяснят, но като че ли е прието. В Русия това късане на чековете е било задължително по закон във връзка с тяхна нормативна уредба. Как е работило на практика? В тези дни магазинът се е състоял от няколко отдела. Касата обикновено е била в отделно гише и за да закупите нещо, трябва да минете през следната процедура. Избирате желаните продукти в отдела, взимате касова бележка от продавача от този отдел с името на стоката, отивате до касата, плащате, връщате се в отдела, показвате касовата бележка. Продавачът ви дава стоката, унищожава касовата бележка. Или у нас ги закачаха на едни вертикално заковани пирони. Ако чекът не е скъсан или подпечатан, тогава има риск купувачът да влезе отново и да вземе отново същите стоки за тази проверка. Това е бил добър контролен инструмент за такъв формат на магазина. Но през 2023 година едва ли е нормално. Все пак някои продавачи заради навика създаден в годините, може би все още го правят. Един от проблемите, когато покупки се правят от самия търговец, който работи в магазина. Тогава в чека на служителя трябва да има ред с пакета и ред за анулиране на този пакет. Всичко обмислено, така че човекът да не прибере стоките от дома без да ги е платил. И сега това вече много опростено. Проверките стават номинални. При извършване на покупки служителят използва личен баркод и трите му имена се посочват в долната част на касовата бележка. Стоките могат да бъдат върнани и за всяка проверка, независимо от това дали касовата бележка е скъсана, мокра или мръсна. Основното е, че някои продавачи поради времето не са загубили навика да унищожават касови бонове. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръста вас правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!